16. Здравейте на всички, аз съм Мексикан, а това е моя приятел Георги, който днес ще ви представим едно клипче, тъй като го гледахме много. Много клипове сме изгледали. Каролина Рипър, ето дай. Най-лютивата чушка в света, дами и господа. Това е чушката на смъртта. Сега ще ви демонстрираме нашата смърт. Чакайте да ви прочета резюмето първо и ще демонстрираме някои изблици. Значи, Каролина Рипър е официално най-лютата чушка в света, регистрирана в книгата на Гинес с сила на лютивост надхвърляща 2 милиона сковила. Вкуса ти е, има ли значение, тази чушка ще ви пратя на Луната. Сила на лютивост над 2 милиона SHU. Употреба... Да. Абе, лютива си е, те е така или иначе както лютива иде, си е. Това е чушката. Сега, аз и моят приятел ще изядем по една чушка, бе, на един път. Ето аз я взех. Пикна я, пикна чушката, пикна чушката. Той ще изяде неговата. И ще присъствате на 20-30 минути клип. Не знам колко е. Секунда. Ще... Значи, момичи, чакай. Чакай малко. Видеете, казах пак. Каролина Рипър. Нека покажем на всички. Каролина Рипър. Момчи, видея пак те казах, но... Още един път и запрашвам. Беше ми приятно, че запознавахме, брате. Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. На здраве. Едно, Аз. Два, три! Не чак колко слете става. Аз ще ти я поедех по литър. Това не е нормално. Нормално. Млякото. Съдолината отъжава. Ha ha ha.
уникално чувство. Давайте пуштина. Ей, майко! Хвали се поема, ще звахали! Страдание от ада. Тяло половин час. Къде е опасно сладоледата? Млякото не помага. Не помага. Ти же кажеш.
I'm sorry, sorry, baby. Bilo, ne? Pomenem.